The following is a Soviet gaming program presentation. Нерсе бгна, пишите Castro healthy. What the fuck? Оп, начинай. What the fuck? То есть это та игра, чувак. Ти защо ти ли там? Аз на... Защото той отвори вратата и тръгне ни стреля. И аз го подгоних. Стрелях го в гърдите и той ме уби въпреки това. И затова имам видео евиденс. Направо това няма да е епизод. Това ще е хайлайтс как ме убиват. Човек! О! А, долу има човек, долу има човек. Виждам го. Мога да флашнем. Надолу или нагоре? Надолу има човек. По-добре да флашнем надолу. Флашни и... И всъщност ще изтичаваме. Аз ще го флашна. Пречете ми... Браво! Как мога да... Кога флашвам и да погледнете на там и да ви пречете? Да, бахте си. What the fuck? What the fuck? Oh my god. Един evidence и две неща не съм докладвал. Ами, може да е някой да е синоним. Може да е и синоним. Откъде дойде той? What the fuck? What? Трябва instant replay. Един да гледа наляво. Един да гледа наляво. Вау! Jesus Christ! Аз дори не видях какво става. Вау! Fuck my life, човек! Три бърста му направих, човек! Вау! Даже... Вау! That was amazing!